Не чакайте, на туалет иначе. Айде, да, чакай. На туалет тъчи. Абсолютно готов. Не може ли сега? В ръба, да. В момента отваряме билото. Ние отваряме билото. Отваряме билото, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Какво стана тук, бе, бои? Няма, бои, боже, какво стана, бе? Какво пълна зад по-важно е? Бе, направо се изкърти, човек. Заръкъм с капчета. Капчета, прозари. Не помисли. Как ще го залепим, бе? Капчета. Стани, между Ще другото. взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Уче едно голямо парчение, че майката си и пава, човек. Ме отгледиш моя къщу. Я, си. Не, сега, човек. Ай, няма да стане. Това е много... Ето го направи. Ето го фръстно. О, то подава, е. Не, майко. Втора като. Майко. Щупих ми кинепа, бе, човек.